Днес ще ви покажа как да се телепортирате до мястото на смъртта в Minecraft Java и Minecraft Bedrock Edition. Първият метод работи и за Minecraft Bedrock, и за Java Edition. Затова, когато умрем, да речем, след прераждане можем да си направим компас, който ще ни върне на мястото на смъртта. Ето как изглежда. Показва къде умряхме. Ето тук умрях, а също така се прави от ехо парчета и компас. Това е първия начин. Да, така се прави. Втория начин е само за Minecraft Bedrock. Да кажем, че умирам с сандък в ръцете. Ето, трябва да запомните поне един предмет от инвентара си и да използвате командата TAP. Пишем EGE, после квадратни скоби names и поне един предмет, който сте имали в ръцете си. При мен беше сандък, и затваряща квадратна скоба. И съответно, ето, телепортирах се до предмета, който имах в инвентара си в момента на смъртта. И съответно тук умрях. Така работи с всякакви неща, с диаманти, за да няма случайни телепортации с компаси и други предмети. Това е всичко. С вас беше Вейлър. Чао!